Благодаря на Стоян Георгиев. В студиото вече е Надежда Нейнски, биш външен министр, евродепутат и посладник на България в Турция. Добре ошли. Добре забери. Отива си седмица, в а, която отбелязахме годишнината от началото на, на ескалацията, на войната в Украина, но и станахме свидетели на а, реч на Путин и реч на Байден. Всъщност две речи на Путин. А, да започнем от там, Новият момент, Путин говори за действия вече стъпка по стъпка до победа на всяка цена. Това означава, че може би си дава ясна сметка, че войната ще е нещо много продължително. Русия на този етап стратегически загуби войната. От тук нататък войните са лесни за започване, но трудни за завършване. И със сигурност той си дава сметка, че целите, които си постави с така наречената негова специална операция, за която той отново говори в своята реч, не са постигнати. И това е безусловно. Това го, това го споменават и го признават дори експерти, които се занимават с руската външна политика. Според мен речта на Путин беше насочена и тя е още едно доказателство за това, че той си дава сметка, че губи войната, беше насочена навътре. Към вътрешната публика, към военолюбците в Русия, към хората, които дрънкат оръжие и стремежа му е да запази подкрепата, която в момента му е толкова нужна. Русия никога не е имала особено уважение към човешкия живот и това, което виждаме и младите момчета, които загинаха в тази безмислена война, го доказва. А, вие сте прав, че вероятно войната ще бъде дълга, защото на този етап а, Русия не променя своите цели. Аз изпомням, че малко преди да атакува Украина, а, мисля, че през лятото а, Путин беше написал една статия за историческата близост или единство. Това е Напомня... по му историческо есе от 5000 думи, точно което така. се предполага, че е писал по време на, на ковид Изолацията си. За историческата близост между украинците и руснаците. Че са един народ. Казвам. Че са един народ. Точно така, независимо от това, че а, Русия призна Украина като държава преди още 30 години. И в един момент а, тази, а, това признание, тази концепция беше успорена. Един такъв въпрос. А, в тази реч също беше събудена за първи път от миналата есен и ядрената риторика. Но този път в нея нямаше заплаха за използване на ядрени уръжи. А, знаете ли, много експерти коментират, че тази война показа един особен смисъл на ядреното уръжие и то, че има взаимно възпираща сила. А, на практика, а, дори Русия, която се счита, че няма особени задръжки, а, на този етап освен заплахи, не е прибягнал до ядреното уражие, защото още е в сила така нареченото правило, в което ако тя употреби ядрено уражие, от срещната страна също ще употреби. Тоест, тя провежда тотална война която обаче тотална война не включва ядро на Докато е, Украина воюва конвенционално на бойното поле, Русия на практика не само, че е, се опитва да унищожи инфраструктурата, градовете, територията на Украина, но тя се стреми да русифицира цели територии, които са незапомнени от Втората световна война процеси. Преди няколко месеца китайските представители на няколко пъти казаха на глас, знаете, те са пестеливи в коментарите си, че ядрен конфликт е невъзможен. Според много наблюдатели това е повлияло на Путин. И, и тук повлияло му от тази гледна точка, че не иска да дразни Китай. Но пък, докато Байден говореше в Польша, видяхме посещение на китайски дипломат в Кремъл. И не става ясно, че президента на Беларус Александър Лукашенко е поканен на посещение в Пекин другата седмица. А, вижте, очевидно има много дипломатически совалки в момента, но е безусловно, че Китай беше шокиран използвам нарочно тази дума, от а, а, изключителната оперативност на американското разузнаване, което по безпредседентен начин огласи преди войната секретна разузнавателна информация, а именно за предислоцирането на руски войски на границата с Украина. А, не само това, че за първи път се дава публичност на подобна информация, но събирането на тази информация беше доста. Така отрезвяващо за много държави, включително и за Китай. Освен това, Китай при една дестабилизация на света ще загуби много повече, отколкото Русия. Така че независимо, че Китай си остава Китай и това личи и от мирния план, който а, точките на мирния план, който той предложи, те се бих казала по-китайски лаконични, с общи пожелания, без, се, без, а, без да се влиза в конкретика. Аз мятам, че вие сте прав, че със сигурност е повлияло а, отношението на Китай към ядрените заплахи, е повлияло на руския президент и на безумната политика, която води. И пак казвам, смятам, че а, независимо от безумието на войната, все пак има някакви лостове на, на контрол, поне на този, на този етап. Къде се намира България на целият този фон в момента, с всички разнопосочни скандали, а, сигнали, които а, излъчва а, навън? Това е един добър въпрос. Къде а, се намира България? Какъв е България? вашия отговор? Знаете ли, аз си мислих тези дни, че когато се разпадна Югославия. А, Сърбия а, не беше призната за правоприемник на Югославия и нейните териториални претенции към съседите не бяха признати от международната общност. Когато се разпадна Съветския съюз, международната общност призна Русия за първоприемник на Съветския съюз, включително като е, е, мястото в съвета за сигурност, постоянен е, постоян представител в съвета за сигурност Света, на ОНЕ. Да. Но Русия отиде по-далече, а именно тя реши, че е правоприемник на зоните на влияние на Съветския съюз, а именно Източна Европа. А Украина и бившите съветски републики попаднаха в така наречената сива зона. В един момент а техните интереси бяха доминирани от руските интереси. Дори Русия ги счита за близката чужбина. В този ред на мисли дойде писмото на Путин. Ако си спомняте, той написа едно писмо до НАТО, но и едно писмо до Съединените щати, в което писмо той поиска Съединените щати да изтеглят своите войски, забележете, от Централна. Източна и юго -източна Европа. Преди? Преди 97. Така. Втора точка от искане. Точно така. Което означава, и аз тук е много ясно искам да, да го кажа във вашето във студио, че а, Украина в момент, ако ние позволиме Русия да раздели Украина, да завземе и окупира нейна територия, тя няма да е последната държава чиято територия ще бъде част от апетитите на Русия. Тя много ясно и недвусмислено с това писмо, изпратено до Съединените щати, иска да се върнат в зоните на влияние. И това, което на практика тази една година показа, е, че Съединените щати и НАТО и Европейския съюз категорично се противопоставиха на завършването на политиката на силата. Нещо повече. А, концепцията, която мисля, че се казваше стратегически компас на Европейския съюз и другата концепция на НАТО за, а, стратегическа, за стратегическа концепция, по същество дават а, особена геополитическа роля на Европа като източник на сигурност и като много сериозен геополитически играч. Европа се пробуди в тази война, защото до този момент тя не поставяше ясни червени линии за Русия и това вероятно стана, а бих казал, по някакъв начин укуражи. Путин и неговото а, така обкръжение и, да започне и пак тези е действия. Къде е мястото на България в това пробуждане? България не може да бъде извън демократичния свят. Аз за това ви давам по-голямата картина. А ние сме солидарни с народа на Украина, който показа безпредседентен героизъм, лидерство от съвсем нов модерен тип. Но не бива да забравяме, че освен солидарността към Украина, ние в момента трябва да вземем решения, които да гарантират нашата национална сигурност. Като, кое? Наши... Като това да дадем възможност заедно с демократичния свят, Украина да си върне териториите и да защити своя суверенитет и териториална цялост. Тоест, уражени и доставки ли Разбира се, не само. А нещо повече. Естонският премьер предлага от тук нататък а, а, помощите, които се дават на, на, Украина, да минават като цяло от Европейския съюз, не държава по държава, както беше с, примерно, с вакцините. Тоест, не само НАТО, не само Европейския съюз, целият свят, тук ще сложи Япония, ще сложи Южна Корея. А и и а, причината, поради която света се противопостави на, на агресията на Русия, е защото това беше атака срещу световния правофред, срещу международното ви... право. И Тоест... България не може да остане извън този демократичен свят. Тоест, ви имате предвид, че ако централизирано Европейския съюз събере военната помощ и я предостави на Украина умира дебата държава по държава, дали трябва или не трябва да се... Това предложение на естонския пример, дали да. ще се приеме или не, аз не знам. Изключително интересен въпрос и в контекста на предстоящата предизборна кампания. След малко тук ще е госпожа Захариева, тя е също бижуванша министр. Ще ми е интересно как ще отговори, защото предложението звучи а, интересно. Аз мятам, че България трябва да има много ясна, много категорична политика. За да има ясна и категорична политика в България, трябва да има редовно правителство с ясен мандат. Евроатлантическо правителство, което е подкрепено от евроатлантическо мнозинство. Това е изключително важно, защото всяко правителство с къс хоризонт. Първо, не може да събере и да привлече в себе си а, хора, които да заложат името си и авторитета си за, за, къс, за къс хоризонт. Това правителство няма да бъде разглеждано и сериозно от нашите партньори. Между впрочем, на мене ми е изключително болно, че България се поставя заедно с Унгария като държави, на които не може да се разчита. И това в контактите с партньори, които аз включително и в Съединените щати и в Европа не, нееднократно ми беше казано. Тоест, България в момента има дефицит на доверие. И няма защо да се изненадваме, че. Шенген или еврозоната се, удал... се превръщат в удалечаващи се цели. Те не са само въпрос на критерии, те са въпрос на доверие. Благодаря ви, госпожо Ненски, за този анализ. Дами и господа, Надежда Нейнски и нейния анализ в 120 минути едни реклами време и отиваме към дума на Гари Каспаров. Очакваме го да се включи в 120 минути.